И здравейте хора, аз съм Венцислав Дунаев и не иска освен и този скок. Там прибавихме още един и не иска ще ги скачаме и тия двата. И тук също добавихме още един, ама и там пак мислим да направим един друг скок, ама него по-късно. И да, ай, до после. И така хора, Венцо засилва. И това. И втори опит на скачане. И това е хора за днес. Такъв хора каза, че още едно спускане ще има. И това е. И здравейте хора, това беше края на днешното видео. И да, скочих и двата скока и да. Ай, до следващото видео.